защото толкова много теми засегнахме, въпреки че срещата ни беше и заседанията неформални, но се оказа, че на неформалните заседания се казват много неща, които очевидно на формалните или няма достатъчно време, или по други причини не се казват. Но днес имахме изключително плодотворни дискусии по един от най-важните теми на Европейския съюз, които вълнуват всички европейски граждани. Например, въпросите свързани с реформата на общата европейска система за убежище. Тя получи подкрепа за предложенията на българското председателство. Това, което ние предложихме, чухме от много от нашите колеги подкрепа. Благодаря за тази подкрепа, разбира се, за ангажираността на държавите членки за постигането на съгласие по тази много важна тема. Работата, както и ние ги уверихме и както предполагам те приеха, ще продължи с интензивни темпове на експертно ниво. С цел постигане на съгласие на политическо ниво, разбира се, след това до месец юни, края на месец юни. Това е нашата цел. Тя се споделя, разбира се, от комисаря Вармопов. Надявам се, ще успеем да намерим правилната формула и да се обединим около решение, с което да направим системата по-ефективна, способна да отговори на настоящите и, разбира се, бъдещи предизвикателства пред Европейския съюз. Външното измерение на миграцията бяха дискутирани елементи на глобалния пакт за миграцията. Доста време отделихме на тази тема. Необходимите гаранции, че ще постигнат устойчиви резултати при тази инициатива. И подчертахме, може би да отбележа, някои по-важни моменти. Борбата с първопричините за миграция. Това много пъти се говори, но сега в контекста на глобалния пакт отново беше повторено. Активно противодействие на трафика на хора, контрабандата на мигранти включително, насърчаване на легалната миграция, беше подчертано от много колеги и начините за това, и като ключова роля за сътрудничество с третите страни. В това число реадмисия и връщането. Също много време беше отделено и за това. Друга важна тема след обяд на нашата втора сесия беше граничната сигурност. Ефективно управление на външните граници, което всички подчертахме, че е от изключително важно значение за сигурността на европейските граждани и отново свързано с управлението на миграцията. Като важни стъпки в този контекст бяха разгледани по-ефективно използване капацитета на Frontex, прилагане на превантивен подход и оценка на заплахите, както и подобряване сътрудничество между компетентните органи на национално и европейско равнище, като се почне, разбира се, от най-големите агенции, които са ангажирани с темата. И на последно място искам да отбележа това, което също дебатирахме много, сътрудничество с трети страни. Аз го намирам за много важно и в повечето от изказванията и сутринта, особено след обяд, по темата гранична сигурност беше казано от нашите колеги, но ще спра до тук, за да дам думата на комисаря Маропулос, запознае се с неговата гледна точка и това, което той е видял в дискусията. Благодаря. Благодаря ви, господин министър. Сега думата има комисар Аврамопулос. Кирил Петропе, кой сте? Ефхаристо. Thank you, Valentin. Dear all, I would like to start my remarks by expressing my thanks and my congratulations to my good friend Valentin Radev, Minister of Interior of Bulgaria, for the excellent way he steered this meeting today. To be frank with you, when I was arriving in Sofia, I thought that it would be a difficult council, but finally it came out to be very constructive and very fruitful, and your contribution to that meant a lot. I also avail myself of this opportunity to tell you that the Bulgarian presidency has already started very, very well. Not only the opening ceremony, but also the very first informal councils have been crowned by great success, and I would like to congratulate the government and my colleagues for the excellent job they have done. Today, as I said before, we had constructive discussions on the European Union's asylum system, on the external dimension of migration, and on borders management. They are all key issues that we will have to work in the coming 5 months. Now, on the asylum reform, our discussions today took place in a very positive and constructive atmosphere. Of course,
As I announced this morning at the doorstep statement, we are not here to make decisions, take decisions today. But what is important, it is that there is a common understanding that we need to reform the common European asylum system. We all agree that we need a system that it is strong, balanced, effective, and fair for everyone. We all want a system which prevents secondary movements and sanctions abuses. And we all want a new asylum system that better balances responsibility and solidarity between member states. I fully support the approach of the Bulgarian presidency to prioritize and intensify the work on the Dublin regulation. I'm confident that in parallel, we can make significant progress on all elements of the asylum reform so that leaders can reach an overall agreement by June. Actually, what we do here is to prepare the ground for the heads of governments and our leaders. At the same time, we cannot lose sight of the wider, of the larger picture. A humane and fair asylum policy goes hand in hand with strong and protected external borders. Today, our external borders are better managed and protected thanks to our collective European efforts. We now have systematic checks on everyone crossing our external borders. And let me also highlight that over 1,700 officers from the European Borders and Coast Guard are now helping over 100,000 national border guards control the external borders. But more needs to be done. We now must move towards a truly integrated management of our external borders. And we have seen in our discussion today that member states are ready to advance together in this direction. On return, I urge member states to use the European borders and the guard to its full potential. We need to be able to return people who have no right to stay on our territory if we want to keep the door open to those who are in genuine need of international protection. Member states need to do their part too by ensuring swifter and more effective return procedures. Working with third countries is also essential for this. We have already made progress in our discussions with key third countries on readmission. And we are working with our international partners on an approach to manage migration globally in a humane and efficient way, all together. Ahead of the negotiation of the Global Compact on Migration with the United Nations, we discuss today what we think from the European Union's perspective. The building blocks of this global approach should be. It is clear that, on the one hand, countries of destination need to allow for channels of legal migration. And on the other hand, countries of origin need to show readiness to readmit their nationals who have migrated irregularly. Once again, I would like to express my thanks to the Bulgarian presidency for prioritizing migration, asylum, and borders issue. We now have a clear roadmap for the coming months. And I really look forward to moving ahead together and, of course, coming back soon to Bulgaria. Thank you. Благодаря ви, господин комисар. Сега е време за въпроси и отговори. Моля всеки да се представя с името и медията, за която работи,
Предвид лекото ни закъснение, моля за кратки и ясни въпроси. Редуваме един от българска медия, един от чуждестранна медия. Българска национална телевизия, моля. Александър Марков, БНТ. Господин Радев, какви са точно българските предложения, които казахте, че сте представили на своите колеги? Извинявай, повтори въпроса. Какви са точно българските предложения, които сте представили на своите колеги и които казахте, че са получили подкрепа? Благодаря. Първо да благодаря на комисар Дмитриев. Вие чухте и моите бележки, които си записвах, докато водех на заседанието, и това, което той е направил, много от нещата се повтарят. Едно от тях е тази подкрепа, която получихме, но преди това само да отбележа нещо, което да не го забравя. Чухте думата баланс. Така започна и комисара сутрешното ни заседание и всички като червена нишка го повтаряха. Това е много важно. Баланса между тези страни, които сме накрая, на границата, първите страни и тези, които са средата или не точно средата на Европа. Това беше много важно да бъде чуто именно от комисари и след това да бъде водеща нишка. А за това, за което питате вие, да говоря малко по-бавно заради преводача, ние предлагаме реформа в дъблинския регламент. Какво се случваше до сега? Много разговори, много заседания, беше подчертавано и днес. И трябва някой нещо да реши, и то до края на месец юни. Това е решението, това е картата и пътя, който подчерта и комисар Дмитриус. Ние решаваме да няма разделение на пакетите, разглеждаме това, което ни предлага комисията. Регламента текст по текст, на експертно ниво. Аз го подчертах и в финалното ми изказване сега на сесията, на втората сесия. Това искаме ние, да не се обръщаме към това, което ни разделя и там да продължаваме да повтаряме това, което е правено до сега, а да минем по тази пътека, която се споделя, и това имах предвид, когато казах, че повечето, разбира се, има няколко държави, които това е нашето усилие, което предстои на председателство и лично мое, да продължаваме да ги убеждаваме. Аз чух добри думи от държави, които може да кажем, че до сега не са били съвсем съгласни, или пък даже малко по-крайни, сега чуваме съгласие и от тях. В част поне за сега, от това, което предлагам. Това е накратко. German Radio. Thank you, Sebastian Schobel, German Public Radio. So, Minister Radev, from what you just said... Oh yeah, let's wait for the translation. Minister Radev, from what you just said, I assume that you have taken on the idea of the German Minister for the Interior to postpone the debate about mandatory quotas until the very end of the discussions and first check off all the other issues that are connected to the Dublin reform. Is that correct? And question to Commissioner Avramopoulos, do you agree with this approach? Can you envision a reform of the Dublin system that does not include mandatory quotas as it is being discussed, for now? Thank you. Да отговоря. Окей. Краткият отговор е такъв. Да, почти сме съгласни с това. Аз бих подчертал друго, което каза министър Демизиера. Той каза нещо важно, освен това, което аз казах, че сме съгласни с това и той е съгласен да минем по текстовете. Но той каза нещо много важно, което предполагам всички го чуха. Европа не може да се справи сама с миграцията. Европа трябва да потърси помощ извън и не случайно, особено на втората сесия, когато говорихме за сигурността на границите, говорихме за третите страни, за страните по произход, какво там може да се направи. Това е много важно и може би една от посоките, която трябва да бъде да се работи, за да бъде решен въпроса с мигрантите или поне да бъде предвижен в максимална степен напред. И още нещо да добавя, което мисля, че и той го спомена, понеже споменахте министър Демизиер. Това, че всички се опитват отново да се връщат към това да изясняваме какво е мигрант и какво е беженец. Тази не тънка за специалистите разлика, но много, много, вероятно не експерти, сбъркат и народностите, хората, които трябва да подкрепят всичко това, което излиза накрая, чрез експертите, чрез комисарите и чрез министрите, по някакъв степен, в някаква степен не е съвсем ясно. Това на мен силно впечатление ми направи, мисля, че той също го подчерта. Благодаря. Well, let me start by telling you that no efforts, believe me, should be spared in order to make sure that the European Council can reach an overall position on the reform of the asylum system during the Bulgarian presidency.
It's good to know that all elements in this issue are interconnected. Work needs to continue with full speed on all files. As it was said before by the Minister, we had a very good exchange today, and the contribution of all Member States was very constructive. And I count, and we all count, on the Bulgarian presidency in order to guide us forward. Now, on the second point of your question, I want to be very clear. The stance of the Commission has not changed. And by the way, I want to clarify one point, because I read some newspapers today, that I have never used the word quotas. What I said, and I repeat today, that it is unacceptable that some refuse to accept refugees. This is very clear. We all have to share in a proportional way the responsibilities and the burden. It is the principle, it is this principle, that I have always been very clear about, and I repeat it today. On how this will function, this will be precisely discussed in the coming months. So, be patient. Госпожа Беновска. Беновска, Радио К2. Въпросът ми е към министър Радев и към комисар Аврамопулос. Намерихте ли време да обсъдите по силата на Истанбулската конвенция как ще се процедира с джендър съществата, на които трябва да бъде давано задължително убежище, и какви очаквания възлагате на срещата, която министър-председателят Борисов ще организира с върха на Европейската комисия, с Ердоган, във връзка с миграционния поток, сигурността на границата? I know that the minister would like to contribute with his reply, but I can tell you. First of all, let's make it clear again. The EU-Turkey statement works and delivers. As you all remember, a decision was made, and the statement went public 1.5 years ago. Since then, the landscape in this part of the Mediterranean has changed. You all remember that at that time we had approximately 13 to 14,000 crossings per day. Now the numbers have subsided dramatically, about 50 to 70 persons per day. So the situation is manageable. This statement has to be supported, has to stay alive. So the answer is clear. The cooperation between the European Union and Turkey works very well. The cooperation between frontline member states like Greece and Bulgaria with the Turkish authority also works. So we shall keep working on what has been decided, and I would like to praise and commend all parts for having fully respected their commitments. From our side, all our pledges are fulfilled. There is a very important financial support, not to Turkey, but to UNHCR and the other NGOs who operate on the ground, in order to provide, through the Syrian Trust Fund, support, medical treatment, and whatever they need, to a big number of approximately 3.3 million refugees who are staying right now in Turkey, enjoying the hospitality of this country. So we keep working on that. What about gender? There is no distinction.
Unaccompanied minors, children, women and men are treated the same. And UNHCR and IOM, who are responsible for that on the ground, they fully respect the rights of everybody. Аз ще отговоря по подобен начин. Джендър беше споменато само един път на следобедната сесия, малко в по-друг контекст, когато ставаше въпрос за защита на по-добрата защита на и сигурността на границите. И няма да се разпростирам по темата. Второто обаче е по-важен въпрос. Струва ми се така, ако аз го разбрах, какво се очаква от тази среща. Много се очаква. Аз предполагам, че без да е казано на глас, защото може би не се наложи и всички го приемат, но това, което се случва на турско-българската граница, натиска, който ние преодоляхме и той е над 85% намалял, аз ще дам само три числа, 2015 година 90 000 души натиск емигранти, 2016 година 40 000 души, 2017 година 9 000 души, близо 10 пъти по-малък натиск. Това коментирахме почивката с колеги. На първо място е заради добрите отношения между нашия премиер и между президента на Турция Ердоган. На първо място, на второ място съоръжението, което сме построили и с западни пари, разбира се, с пари, които ни даде Европейския съюз и собствени, почти толкова. На трето място добрата работа, нека и това кажа, на българската полиция и армията, която помага. И на трето място, също го споменахме, все пак ние сме България, не сме най-богатата, така да кажа, страна в Европа. Има и други обективни причини, поради които мигрантите натиска намалява. Но казвам само и очаквам, че това, което се случва тук е оценено и на тази среща, вероятно, ние ще споделиме нашия опит, въпреки че тук, на нашите съвети, аз трябва да говоря от името на Европейския съюз. Този частен въпрос го отговарям само защото вие сте българска медия и ме попитахте. Благодаря. Let me add something on that, because I understand that you would like to have also some figures. Yesterday, we had a preliminary discussion in Brussels, in our college, on how to continue support to refugees in Turkey, in line always with the EU-Turkey statement. Through the EU facility for refugees, I'd like to give you some more information, in Turkey, 3 billion euros were contracted, out of which 1.85 billion was already paid for 72 projects, with the rest of the funds to be disbursed by the end of the year in view of the implementation of facility projects through the mid-2021. The college reiterated its earlier commitment to proceed with the second tranche under the same conditions as the first one. France Press. For Minister Radev, I just wanted to clarify what is in the Bulgarian proposals. Does one of them include the principle where every member state has to admit taken refugees? Is that established? I mean, Mr. de Maizière said he can't envision a solution without that principle enshrined in your solution. Аз като председател трябва да внимавам как отговарям. Аз ще опитам да ви отговоря максимално близко до това, което може би очаквате да чуете или подозирам, че очаквате да чуете. Да, това е не само мнение на господин де Мизиер, има и други де Мизиер, има и други министри, които тяхното мнение не съвпада с това, което ние целим. Да се получи като финал до края на месец юни, както обявих. Но това не е проблем. Това е предизвикателство и аз считам, че нашето председателство и комисията, която възлага надежди на нас, а тук беше днес и председателят на комисията, или бе най-голямата комисия, който също присъстваше и е много важно и неговото мнение. Ние трябва да убедим и тях, трябва да убедим трилозите, трябва да убедим и всички от тези, които не са съгласни с пътната карта,
както ние се изразяваме, която предлагаме за решение на този проблем. Така, по-дипломатично бих искал да отговоря и да завърша с това. Благодаря. Колеги, имаме време. Let me tell you that we didn't get into details, but one thing is sure, that everybody should show solidarity. We have plenty of time in front of us to discuss it, and I'm sure that at the end of this period, at the end of the Bulgarian presidency, Europe will have managed to make a step forward by proving that we mean it when we talk about solidarity. Thank you. I have to catch a flight now. I would love to stay, but... One more. Better. Who is the lucky one? Съжалявам, това трябваше да бъде последния въпрос. Okay, just a short question. Комисар Аврамопулос... One moment, because I'm a Bulgarian. It's not perfect. Казахте, че трябва държавите членки да споделят отговорности и тежести. Ако все пак приемем, че до края на юни месец не се постигне решение, или се постигне, но някои държави продължат да не спазват договореностите. Могат ли те да се обвържат с кохезионните фондове, каквато идея има с качеството на правосъдната система, която се обсъжда в момента? Благодаря. Well, don't be pessimistic. Actually, this morning, this is what I said, answering to some questions addressed by your colleagues. But I don't want to be accused that I'm dodging to giving an answer. You know, the rules and envelopes for the current 2014-2020 multi-annual financial framework are set. So we do not have the intention to do anything for the moment in cutting funds and what is comprised in your question. We are here to convince member states to be part of our common effort to move forward. I explained before how do we mean it and what do we want to achieve. We opt for the dialogue. We are not here to dictate or to punish. Europe cannot work like this. It's a question of sharing, understanding the situation, of taking up our responsibilities, and proving, as I said before, that we mean it when we talk about solidarity. We are not where we were 3 years ago, definitely. And what has been decided jointly by everybody has been respected. Yes, there are 3 or 4 countries who still believe that they can abstain or refrain from our common decisions. But as I said before, we have a lot of time in front of us to continue our dialogue. I believe that the Bulgarian presidency will take the lead on that. And today we had the very first optimistic message. The climate was positive, the atmosphere good, and what I understand, there is willingness on behalf of everybody to get out of this stalemate. But we shall keep working and cooperating with all member states in order to achieve a final agreement and to move forward. Because this unprecedented situation with the refugee and the migration crisis that took by surprise the European Union and the whole world, and we discussed it during the lunch today because it's a global issue, will stay for many, many years. So Europe has to be very well prepared to adopt our common European asylum system, to reform, in other words, Dublin, to make it more balanced, more fair, more effective. And on the other hand, to continue showing among us solidarity, and of course solidarity to all these desperate people. We work on that, and as I told before, don't be pessimistic. So let's wait to see the positive results that will accompany a successful Bulgarian presidency. Thank you.
Благодаря. С това приключвам нашата пресконференция. Благодаря на министър Радев, на комисар Аврамопулос и на вас за интересните въпроси. Довиждане.